Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как бързо се създават фактури с много красив и оригинален дизайн, както и с лого. След като влезете в системата, отивате на фирми, избирате досието на фирмата, която имате, отивате на фактури, цъкате добави. Тук излизат данните, като виждате, че автоматично тук се попълват данните на фирмата, за която искате да направите фактура. Тук е фирмата получател, като само започвате да пишете нейното ЕИК и тук автоматично ще се попълнят всички данни за нея. Дали има ДДС или не, избирате тук. Пишете дали е приход или разход, дали фактурата е оригинал или проформа. Услуги или стоки, това бутонче има значение, ако се налага да направите ДДС отчет после през системата и тази фактура е издадена извън Европейският съюз. За да го вземе отчетът правилно, дали са стоки или услуги извън Европейския съюз, трябва да го изберете. Ако фактурата е за България, тук няма значение какво ще сложите. Това дали е проформа или оригинал, си избирате датата на фактурата, избирате продукт или услуга, количество, някаква мярка, която е единична цена. Виждате, че всичко тук се изчислява автоматично. Ако искате да добавите някаква банка, тук можете да добавите, ако не, оставяте без. И тук може да изберете темплейт на фактурата, която имате. Имаме различни темплейти, като може да изберете и различен цвят за вашата фактура. Добавяте номер и можете да я запазите. После, когато отидете в фактури, можете да видите, това е нашата фактура. Тук от бутона може да я свалите. Тук може да направите същото копие с клонирай. След като цъкнете бутона, можете да видите, че имате абсолютно същата фактура, но тук номерът е друг. После можете лесно да влезете, да я промените и само номерът или нещата, които сте добавили тук. Много бързо и удобно, когато имате повтарящи се фактури. Тук може да добавите някакво лого, което имате. Ето, например, добавяме някакво лого и после, когато отидем на преглед, в момента трябва да попълним тук полетата. Можете да видите, че имате лого тук в вашата фактура с много красив и оригинален дизайн. Всичко това е безплатно. Благодаря ви!